Притежаваме ли извънземни технологии? Сами ли сме в Вселената? Посещавани ли сме от извънземен разум? Отговор на тези въпроси и шокиращ разказ на американски военен пилот само след малко във видеото. Напоследък темата за НЛО набира все повече популярност и привлича вниманието ни. Това се дължи на зачестилите необясними явления, които обикновени хора наблюдават и документират. Човешкото любопитство е безкрайно, щом става въпрос за НЛО. На всички нас ни е интересно и искаме да си обясним какво представлява този феномен, как работи, как се задвижва, от какви материали е направен. И най-интересното, управлява ли се от някакъв разум или става въпрос за безпилотни дронове, подобно на тези, които например ние изпратихме да обикалят Марс. С покачващия се обществен интерес по темата, Конгресът на САЩ предприе серия от изслушвания, посветени на НЛО, които предизвикаха множество въпроси за произхода на тези явления. Представляват ли те заплаха за сигурността ни и възможността те да имат извънземен произход? Дискусиите около НЛО не са новост. От десетилетия насам са документирани случаи на странни явления в небето, които не могат да бъдат обяснени с обикновени природни явления или човешка дейност. Въпреки това, доскоро тези теми бяха възприемани по-скоро като измислици за зелени човечета и често предизвикваха скептицизъм и подигравки. Още от дълбока древност съществуват сведения за странни явления. В хрониките на различни древни цивилизации са описани истории за огнени кълба, летящи колесници и божествени светлини. В индийските свещени текстове, които датират от преди 3000 години, се говори за летящи колесници, които са били управлявани от боговете и наричани вимани. Съществуват египетски иероглифи и произведения на изкуството от средновековието, където се срещат описания и изображения на обекти, напомнящи летящи чинии, които отново се свързват с богове или необясними небесни явления. През 2017 година вестникът New York Times публикува статия за съществуването на секретна програма на Министерството на отбраната на САЩ, която е била насочена за изследване на необясними явления във въздушното пространство. По тази програма са били събрани много материали и свидетелски показания. Разкритията бяха допълнени от изтекло видео на полет на американски пилот, а по-късно самият Пентагон не отрече, че материалът е истински. За много скептици това постави началото на по-сериозно отношение към темата. През 2023 година Конгресът на САЩ организира изслушвания на военни, учени и правителствени представители, които споделиха данни за наблюденията над феномена. Най-смайващия разказ беше направен от командир Дейвид Фрейвър, ветеран пилот от военноморските сили на САЩ, когато през ноември 2004 година се изправя пред нещо необяснимо по време на тренировъчна мисия край бреговете на Калифорния. Докато лети със своя изтребител F-18, той получава заповед да пренасочи полета си към зона, където радарите на самолетоносача USS Принстън са засекли мистериозни обекти през последните няколко дни. Това, което Фрейвър вижда, остава загадка и до днес. Когато Фрейвър и неговия самолет пристигат в зоната, те забелязват обект с формата на тик-так, овален, бял, гладък, който маневрира с изключителна скорост и прецизност. Обектът, оценен на около 12-14 метра дължина, няма видими крила, двигатели или източник на тягова сила. Той се движи напълно нехарактерно за известната на човечеството технология. Ускорява мигновенно, променя посоката си рязко и сякаш нарушава законите на физиката. Фрейвър решава да се приближи, за да огледа обекта по-отблизо. В същото време обектът изненадващо започва да се движи към неговия самолет, след което внезапно изчезва с такава скорост, че дори модерните радари трудно го проследяват. Малко по-късно същият обект е засечен от радарите на десетки километри разстояние, което свидетелства за невероятно бързо придвижване. Тази случка, позната като инцидента Тик-Так, привлича вниманието на военните и учените. Видеозаписи от наблюденията, заснети от бордовите системи, стават публично достояние през 2017 година. Тогава Пентагонът потвърждава тяхната автентичност. Случаят се използва като доказателство за наличието на неидентифицирани летящи обекти, които остават необяснени и до днес. През 2024 година Конгресът на САЩ предприе нови изслушвания по темата за неидентифицираните аномални явления. Участниците в дискусията включваха пенсионирани военни, бивши служители на Пентагона и представители на НАСА.
Те подчертаха необходимостта от по-голяма прозрачност от страна на правителството и прекратяване на отричането на съществуването на НЛО. Впечатление направи изказването и разкритите факти от Луис Елизондо, бивш служител на американското военно разузнаване и дългогодишен застъпник за разкриване на информация относно НЛО. Той акцентира върху сериозните проблеми с секретността и липсата на прозрачност около данните за НЛО. Елизондо заяви, че американското правителство разполага с програми за събиране на останки от НЛО, но не представи подробности, тъй като информацията остава класифицирана. Сред основните му опасения беше факта, че наблюдения на НЛО често се докладват около военни бази и стратегически обекти, като това поставя под въпрос сигурността. Изслушан беше и Дейвид Гръш, бивш разузнавателен служител, който направи сериозни твърдения относно съществуването на тайни правителствени програми за изследване на НЛО и извънземни. Предвид естеството на работата си, Гръш е имал секретен достъп, откъдето разполага и с поделената информация. Той хвърли бомбата, че американското правителство разполага с програма за възстановяване на останки от свалени НЛО и разработване на технологии от тях, както и че има биологични останки от извънземни пилоти, които той нарече нечовешки. Според него тази информация се укрива нарочно от правителството. Гръш обвини правителствени структури в активно прикриване на информацията и създаване на дезинформация относно НЛО. Според него лицата, които подават сигнали или разкриват подобни данни, често са обект на заплахи и тормоз. Въпреки сериозността на твърденията му, Гръш не предостави конкретни физически доказателства за тези програми или за съществуването на извънземни. Това предизвика скептицизъм сред много от членовете на Конгреса и експертите. По време на изслушванията всички говорят единодушно за свойствата на обектите, които не съответстват на познатите физични закони. НЛО демонстрират способността да извършват резки промени в посоката и скоростта, които са извън възможностите на познатите човешки технологии. Според свидетелите, тези обекти ускоряват до хиперзвукови скорости, без видимо средство за задвижване и без да генерират звуков удар, което е необичайно за въздушните технологии. В други случаи те просто стоят във въздуха неподвижни. Всички наблюдавани обекти нямат видими двигатели, крила или други структури, характерни за познатите ни летателни апарати и технологиите, с които разполагаме в момента. Докладват се случаи на обекти, които са наблюдавани да стоят във въздуха с часове, без нужда от презареждане, което поражда интерес към начина на задвижване и източника им на енергия. Пилотите обясняват, че въпреки работейки с най-модерните сензори и системи за прихващане на американската армия, НЛО често избягват засичане и не могат да бъдат проследени от радарите. Много от докладваните случаи показват, че НЛО често се появяват в близост до военни бази или ядрени съоръжения. Свидетели твърдят, че извънземните обекти изглежда проучват тези наши бази, като често ги посещават и кръжат с часове около и над тях. Това подсказва, че може би ни наблюдават и имат интерес към технологиите, които ползваме, но от друга страна може да представляват и заплаха за сигурността ни. Правителството на САЩ обеща да продължи разсекретяването на документи, което вероятно ще хвърля още светлина върху темата. Въпреки твърденията за програми за събиране на останки от НЛО и потенциален контакт с извънземен интелект, изслушването не предостави категорични доказателства. Много от присъстващите официални лица и политици останаха скептични, настоявайки научната общност да провери и да даде обяснение на твърденията. След тази история, която чухте, искам вие сега да ми кажете какво мислите по темата долу в коментарите. Ако ви е харесало видеото, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала за още, ето от кръгчето тук. Благодаря ви, че останахте с мен до край. Чао и до нови срещи!